И здравейте хора, това е третата част на нашия сървейвал с HackerBG в България PvP. И това е... Да, всъщност продължаваме, да. И сега на мен ми е задача да направя стълбички додолу. Възможно. Така. Това не смеш, защото сме расисти. Викай пробе! Това ще ми името в Майнкрафт, викай си ми как си искаш. Аз ти викам так нещо. Аз ще направя стълби да знаеш. Трябва ги запушваме, защото... Имаме и долен вход. Долен? Долна пещера. Добре, аз почти слежа додолу. Ти осветил ли се? Горе-долу. Аз почти съм... Ако ти помогнеш, ще е хубаво. Аз ти помогна, бе. Тък му правя стълбички. Аз съм и тук, къде те осветим. Ето те. Деми си. Къде си? Пятка. Дърти вършно? Това не. Това ме е всичкият дърт. Ама имам и камък. Пятка. Къде сте аз тук? Пятка. Ето. Ами това не е добре. Виж. Имаме и долна част. Ела тук да. Не, също ще трябва да го запушим това. Имаме и долна част и тук, виж. Ели тук имаме долна част. Добре, и пак трябва да правим билдър планината, нали? Пак трябва да правим планина билдър. Хора, сигурно знаете за какво говоря. Това нещо не съм го снимал. Но с хакера BG трябваше да направим почти цяла планина. Защото трябваше да паркирам една база. Помежду другото, реснаха този сервер, в който играхме и сега мене малко ме яд. Защото това продължи, това страна на тази планина продължи 2 дена и за мен беше изключително тежко да събирам тази дърт. Защото аз имах бая дърт, но той изведнъж свърши и това не беше добре. Така. Сега отвътре ще го покрием с камък. Е така. Сега ще го покрием малко с камък. Е, люпски. Вот. Ето. И така. Вот. Ето. Нещо ми бъги играта. Бъганясник. Добре, ама, Любчо, знаеш, че ние можем да си рестваме честове по два. В смисъл да го отваряме само ти и аз. И разбрах как. Как? Ще видиш. Значи, като слагаш привет прото, например, моето име. Аз в играта се казвам прото. Например, слагаш привет прото и до него слагаш още една табелка и то ти пише more users. И това значи още хора, които искаш да включиш в леса. Днес имаме малък проблем. Какъв е? Ела тук. Аз трябва да събирам дърт. Майната е мнати. Ами да облицувам нещо. Къде си бе? Тук долу. Ето това да. Кво? И това ще закрием спокойно. Всичко трябва да закрием. Как? С дърт. Абе, стига 100 скол, бе! Не важно. Спокойно ще го закрия аз.
така. Аз се качвам. И аз. И ще изпека айрон. Нещо се качвам така. Аз правя на кюрка и отивам за такова. Имаш, от кит старт има диаманта на кирка. Не бе, не кирка, лопата. Е, стой бе. Ето, вземи си. Ко? Ко направи тук що? Хора, чуй да събера дърт. Любчо, това ли да е края? Това ли да е края? Или ме е прекарало на ум? Рано е, ти по 3 минутки правиш. Не ги правят по 2 минутки, те се оказват повече, ти ще видиш. Аз докато ги кача всичките. Аз ще... Тая поредица от тези клипа ние снимаме за сам, може би 4 епизода. Аз докато ги кача, те сигурно... Ще е минало... Сигурно до другата седмица ще съм ги качил. Може са по 2. Добра съм, бразърт. Малко. Не е тъпото, че не дават лопати. Аз не мога да разбера, що ми дават кирка, ама не ми дават лопата. С малко странен, малко странен въпрос да го задам, ама странно ми е на мене. Но ето наистина е странно, защо не направим ти дават цял гир? Какво правим, че дава цяло една кирка, братва и меч. Как за какво ти не са ти дава лопата вместо меч, защото братва да пие повече. Добре, тази дупка мисля, че... Денис, ако ме търсиш... Ако ме търсиш, не ме търсиш. Фак ли имаш ли? Имам. Дай ме. Няма да връщам чак да хумая. Къде си? По, напиши тъпа хакера, бебе. Правиш тук? Не експлорвам. Защо? Ако намериш сил. Добре, мисля, че ти ще експлорваш, така ли? Защото аз трябва хубаво холма. Мисля, това ще е края на епизода. Това. Добре. Ела тук, аз те виждам за теб. За тебе съм Лучо. Добре хора, това ще е края на този епизод. Вече не знам кой е подред. Абонирайте се към страницата ми и чао!